И здравейте хора, вие сте с Focus 74, не ще играем Майнкрафт. Тук сега ще направя една къща и вие ще оцените, няма да има съдия. Вие ще оцените долу в коментарите. Тази идея ми беше предложена преди седмица, обаче аз не можах да снимам клипове. Да сте живи и здрави за много години, 2018 много готина. Извинете, че можех да снимам клипове, но бях много зает и не можах дори да снимам и на Майнкрафт, но можах и да играя. И ето ми ги материалите, с които ще си правя къща. И вие ще оцените долу в коментарите. Ето ми го цялото място. Ще видим каква къща ще построя, защото аз не съм сигурен. Разгледайте ми материалите. И да започваме. Ще се върна с малко, когато направя въобще къщата. И окей, хора, върнахме се. Ох, чакайте. Съвсем се забих и забравих за това цвете. Окей, вече всичко ни е пълно. И както виждате, така ми е отвътре къщата. Това тук ми е... Едната ми е за, нали, да си правя. Примерно, ако има злато, го слагам тук и тук кола и ми става такова злато, за да му се справя дрехи, оръжие и такива. Тук ми е за храната. Това ми е наковалнята, нали, за да правя енчантик. Примерно съм енчантно нещо и това ми е Iron. Ето ми е камината, която казах. Ender честа и това нещо много ми помагат. Един нормален чест, крафтинг тейбъл, нали, цвете с такова и някаква картинка съм си сложил. Ето ми го хладилника. Ето ми е вратата и тук си имам, нали, нещо за окраска, просто и така. Така отваряте, минавате по червеното килимче и ето е отгоре как изглежда. Отдалече ето така. Отблизо ето така. Ето така е отстрани. От тази страна е така. От тази страна е така. И отгоре, това не го измислих много добре как да го направя, но мисля, че пак хубава е къщата. Вие решете от колко ми давате до колко. Има си лампа горе. Аз смятам, че си ми е добре къщата. Тук се опитах нещо да направя с клея, ама не ми се получи, може би. И да, това ми е общо взето къщата. Така бих си направил къщата на Survival. За епизода не става твърде къс. Ще добавя един паркур, който го минавах с часове в клип и да го заснех. И пак много се труден, не запомних дори как го минах. Дори не се усетих как го минах, но го минах с 300 зора. Поне един час беше видеото и сега няма мегабайти заради това тъпо видео. И да, ето вижте, значи исках да е симетрично. Тук е от два блока. Тук е един блок. И от другата страна би трябвало да е така. Ето да е симетрично, два блока. И тук още блокове. Само не го измислих да е симетрично. Да, е така да го изпаркур. Ясно е. Само ето тук не го измислих как да го направя симетрично. И ето тук не ми харесва особено. Това примерно е това. Това и това трябва да го махна и да сложа такова блокче, дърво и да, стъкла. Още малко. Тук са ми повечето стъкла, не знам защо.
защото явно там най-много място. И като за край това си ми е къща, да, много хубава. Надявам се поне на вас ви харесва. И пишете долу в коментарите от колко до колко и давате. Аз смятам, че от 10 9,5 и давам или... Айде ще дам 8,5, защото не ме кеф просто как я направих отгоре. Не беше симетрично. Аз си давам 8,5. И вие колко ще ми дадете от 10? Мислех да й дам 8,5, но 8,5 е много по-добре. Защото се постарах все пак. Нещо направих. И след малко се връщам с паркура. Ето ни тук отново с вас. И дайте да се пробваме въобще да го минем. Сега тук е ясно какво да начитваме така. Окей, може... Чакайте тук да се сложа спал на всеки случай. Началото ще е много лесно и ясно. Но аз поне съм че веднага ще се фолна. Искам нарочно, само нарочно умрях. За да видя дали въобще... Да, много ясно съм научи. Иначе добре се справям. Маля на колко оцелях. Ето. Добре, пак се спам тук. Така. Окей, от първи път може да го мина. Не. Едва ли е. Добре, тук добре се справих, мисля. Тук е ясно. Фак. Подпален. Не знам и аз къде тръгвам. Ще изчакам да ми се махне огъня. Това е. Накрая ли точно ще умра? Ясно, че умирам. Фокус се пробва да плува в лава. Окей, тук умирам. Искам да го мина първи път. Оп. Как да го мина първи път, като скока ми се губи още от началото? Така. Да, много ясно. Много ясно, че ще падна в лавата. Ма как може? Точно ето тук. Добре, малко. Ето тук да се изръса как? Може. Или тук се изръси, не знам. Не, какво? Накрая. Да, много ясно. Окей, добър съм на паркурите, ама... Скока не знам защо ми се губих. Което не е готино. Не е готино да ти се губи скока. Това е. Ето пак ми се загуби скока. Бойко Борисов е виновен. Ето защо ми се губи. Скоко! Ядосан съм. Как може точно накрая да умра? Окей, това няма минаване. Как го минах миля път, бе? Ох, това беше толкова лесно. Това го минах от първи път сега и от първи път не мога го мина. Не наистина, между другото, това от първи път не го минах. Не се базикам.
Не ви лъжа, наистина, от първи път го минах. Не! По не знам каква причина го минах от първия път. То е много ясно, че ще умра сега. Няма как да. Как от милия път от първи път го минах, бе? Как може са и един път да не мога го мина, бе? Толкова лесно ми беше. Как не мога го мина? Моля те тук. Yes, бе. Чакайте малко. Да завидим. О. Тук вече наистина се уморих. Чакайте да умра. Ето, как ми се губи скока, видяхте? Ето, пак. Що ми се губи? Явно чакайте малко. Се върна, това ниво се върна. Явно ето. Тук. И пак скока. Значи. Що се връщам, бе? Окей, скока го... Въобще ще стигна и въобще някога. Опа. Значи скоковете трябва да ги правя на ръбчето. Вот. Видяхте ли как? Ай, спри да вгориш, така. Така на ръбчето. От ръбчето. На ръбчето. На ръбчето. На ръбчето. И завършвам след една секунда. Хора, върнах се. Моля те. Yes. Това се казваше... то как ме мъчи. Не, тук беше ясно. Тук беше ясно смъртта ми. Какво? Бати, скока, бе! Той има още на там, бе. Да, нали имаш. Да, между другото беше много трудно плана там. Трябваше да качам и стълби и мале. Беше лудница. Не питайте как се оправих. Аре, това се казва. Да умре, дете се създал мапа, бе, гледай. Дори да се... Какво? Това... Или аз съм кърък, или това просто ме е проклел. Не. Така, браво. Така, браво. Сперзея. Опа. Не! Бързо. Искам да умра сега. Така, да се спавам тук. Нарочно си сложих след спавна тук, защото се изнервя на този мат. Много се изнервя на такива мапове. И затова си слагам след спавнове. Как го минах? Значи всичко преди малко. Това го минах поне от четвъртия път, а сега и от петия не мога го мина. Между другото, аз си запомних кое за колко време го минавах, защото се хванах на бас. Опа! Да! Ще сложи да се спълн тук. Колко бе страх са.
Ето, ще си израз. И тук как? What the fuck? Що? Не исках тук да се слагам. Сега няма да си не мога да се измъкна. Няма един начин. Много гаден, ама. Трябва да го правя, защото този мък ме изнервя. Спаун. Така, тук цъкаме. No бъгва да game mode. Но айде. Мога да напишем, не е проблем. О, забравих за след спауна, да. Окей. О! Минахме ли го, бе? Чакайте. Тук аз. Минахме ли го, бе? Дай ми меча тук. О, зомби ли ми даде? Зомбак? Какво става, зомбак? Мале. Добре, че не го е пуснал. Какво? Значи... Тук е за буклука. Да, както вижте, това цялото съм го минал. Не знам и как съм го и минавал. Честно да ви кажа, ако знаех как съм го минал, ще много хубаво, ама... Фак! Как може там да си изръса, бе? Как може, бе? Ех, как... What the fuck? Това нямаше лойка. Мисля, че това беше последното ниво. Не помня. Какво? Ще се пробвам да го мина някакси. Ако се ядосам, ще го мина извън клипа, защото поне един час е това да го мина. Фак, бе! Как може там да умира, бе? Това беше фейл. Това беше фейл. С... Че ще го махна това, че аз ви казвам. А така. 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 Какво? Какво? Как? Главата ми да побира. Как възможно? И хора, между другото, това си моят скин, не съм го купнал от никъде. Да си знаете. Да, явно, че това е последното ниво. Като гледам това, много ще ме изнервя. Затова ще се върна след малко, като въобще го мина. Окей, хора, мина го цялото. Това. Ето това там. Колко пъти. Поне един час съм се мъчил да го мина. И стигна тук най-после. Добре. You get set your world. Окей, ама пак. Нали? Ще го мина. Това трябва да е лесно. Лесно. Казах, че това трябва да е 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 лесно, казах аз. Казах, че това трябва да е лесно.
Майка ти е мъж. Майка. Баща ти е жена. Катка ти е котка. Батко ти е кака. Баба ти е баба. Баба ти бере лайка. Ти си готин. Ти си долен, гарен, мръсен по сняг. И се върши. И това няма как да го минава, това. Така ще направим. Опа. Така. Така. Така, така. Аз го минах. Минах го! Това го минах. Представете си онова колко ме е ядосало.